Здравейте и добре дошли в ZScast, аз съм Здравко и днес продължаваме приключението в Watch Dogs. Watch Dogs. Миналия път успяхме да довършим тактична мисийка, да избягаме, беше най-дългото преследване в историята на преследванията. Буквално. Аз мога ли мина от тук? Сега ще пробваме. Трак път, шорткът. Така. Бързия брак път. Та успяхме да избягаме от тония, които разпитахме шефа им и Джорди ни помогна да ги поотрепем. Най-дългото преследване в историята на преследванията. Както казах, 20 минути с метрото, кола ли не, само подводници нямаше в цялото схема. Няма страшно поправка на пътя. И сега сме на път да ходим да се срещнем с всъщност Bad Boy 17 Клара, мисля, че се казваше, хакерчето ни обясни с някаква жена, която беше Джин или нещо, просто не помня много добре. Както и да е, сега като идем, ще ми напомнят, поне на мен, ако вие си знаете и помните. Okay, I'm at the Willis Tower. Клара. Looking through his status updates. Търсим Елена. She likes selfies. Here she is making a duck face, a sparrow face. She loves her cats too. Why are you targeting this clueless girl? Ще търсим Елена, която обича селфита, да се снима сама с телефона и котки в интернет. Те играят виртуална игра, такава реалност и играят играта от менюто на телефоните. Добре да е, това много ме дразни в тая игра. Главният фактор, един от главните движещи фактори в тая игра е телефоните. Не можахте ли да сложите един енджин, за да се движат някакви неща по телефоните? Това е... Его, една ще седи и си гледа менюто в момента, нали? Какво хакваш, бе? Какво гледаш, бе? Иконките ли си гледаш, бе? Знам, че сигурно щеше да има прекалено трудно, ама... What's that? I've got her medical records. She had an abortion last year. That might explain the therapist she's seeing. Why are we prying this deep? I don't need a history, Clara. I need a location. Hey, I start the search and information just comes in. Намерих ли? I don't control the content. Hold on. Perfect. She just posted Да, a намерих status я. update. She's inside Connelly Square. It's a Не, glass това е structure. Aisha Gamer. It'll be right near you. I got it. Nice work, Clara. Now delete those files. I'm dead sick, Оп, Aiden. ето I я. believe information should be free. Okay, Elena. You're up. Hello? Miss Tucci? I'm Dr. Hyatt with the Chicago General Hospital. We received your Uncle Angelo's blood work, but you're the only number he gave us. Do you know where we can reach him? It's urgent. No, sorry. I haven't heard from my uncle in years. Племенницата на ония, който ни е видял. Hey, Uncle Angie. Elena, you need concert tickets again? No, listen. I got a weird call. I think the cops are looking for you. What? Damn it, you calling me just gave them a trace. Hang up now. Gotcha. Where are you? Angelo Tucci. Анджело Туч. There you are. Angelo Tucci. This guy's leading the prison transfer from a witness. Той He's paying води Tucci for the vigilante's identity. затворническия транспорт за свидетеля всъщност. Аз мисля, че това е племеницата на свидетеля. Макар че му умно да е племеницата на свидетеля, защото към племеницата на свидетеля не може да му се обади, понеже он е в пандиза. Ма всъщност той не е в пандиза, той не е такъв съдържан, той е свидетел. Tracking his GPS. Cut him off before he reaches the prison. Дебнем го, брат, сега ще го намеря. Качил съм се в един параход, който не може да завива. И ще хода да му откъсна топките, защото иска да ме предава на куките. Така не се прави бизнес. Аз на него ще му правя тариански кончета, да си хаква банки и да взима пари, той ще ме издава. Никаква хакерска лоялност.
ще се казва и Анджело. Сигурно е част от мафията, би трябвало да знае какво е уважение, респект, как да се отнася с хората. И че кое е наистина важно в този свят. Най-важното нещо е фамилията. И след това семейството. Поне Дона така каза. 10 минути докато стигнем до него и трябва да го отрепим, което ще е доста тегаво, предполагам. Защото сигурно ще трябва да спрем конвоя, което няма да е много лесно, но все пак... Не, дай назад, това е... Let's hear it. Okay, sounds like you've made a few enemies. Well, maybe more than a few. Expect some bad shit. We need help fast! Great. I got it. Умри, бе! Не... Stay alert. Run him off the road! Копахме го! Great success, сега мога да изчезваме. Неутрализирах някакви хора, но малко катастрофирах заради това. Не е страшно. Това се получи яко. Vehicle's toast. Keep searching. See anyone? Think we lost the target? Аре, момчета, трябва да си избягам. Не ме занимавайте много, но бързо. Този път няма да... Yes. Great success, този път няма да търчим 20 минути с метро и други неща. Civilian kill. Случва се, какво да се прави. Face to face with my witness. Чакай сега, значи... Това беше той, който организира превеждането на затворника от Пандиза до съда. Така. You still have contacts in the prison? I already asked if they could make our guys slip in the shower. They're dirty, but they're not that dirty. I'm gonna get arrested. Of course you are. Why the hell are you doing that? This witness we're after, he's a nobody. He was in the wrong place at the wrong time. He wasn't looking for me. I don't want to kill him. I just want him to understand I can reach him anywhere, anytime. That is a terrible plan. I love it. I'll find a map of the joint. Talk you through it once you're inside. Anything you need? My phone? Jesus, you have a problem. You need to unplug. Jordy, I need my phone. They'll confiscate it the second I'm in. Yeah, трябва I know. телефона. I'm fucking with you. I got just a guy. He's begging to settle his debt. Get your phone. Отиваме да влизаме в Пандиза, да може да се срещнем лице в лице с свидетеля, който ни е видял. Обаче преди това, значи ние отидохме и се срещнахме с племенницата на човека, който е отговорен за превеждането на затворника, де-факто на свидетел от точка А до точка Б, де-факто от Пандиза до... Абе, защо само някакви неща ми говорят, бе? От Пандиза до това... до съдебната палата, да речем, примерно, до съда. И... Защо отидохме и го убихме този човек, като той всъщност не превеждаше никой в момента, просто си имаше някакъв редовен конвой. Какъв беше целият смисъл на това нещо? Защо, бе? Защо отидохме и го убихме, като ще ходим в Пандиза по принцип да се срещаме лице? Значи ще проникваме в затвора, си рискуваме живота. Човека, който превозва този човек, няма нищо общо с това, че ще ходим в затвора. Той по никакъв начин не афектира нашата мисия.
Да, ама може би ще кажете, няма да го преведе, ако е мъртъв. Да, ама това е работа, ще намерят някой друг. Няма да си променят графика на превеждането на затворника, понеже някой е умрял. Просто ще сложи той, който е под него, да го заведе. Да, бе. Каква е тая идиокрация, бе? Хубаво, ходим в пандиза и това е. Palin Correctional Center. They recently upgraded the place with Bloom's state-of-the-art security. Network logs. Да, е жизненно важно да кажеш това клише, че са апгрейднали системата за сигурност и е най-натворената на планетата. Ма аз съм толкова голямо проче, само като цъкам Q и ще ги хакна всичките, бе. Как да бъдете арестувани? Stop the gun! Get on the floor, now! Hand behind your head! Do it! Let's go. Tell Jordy we're even now. Don't move. Pierce. Hayden. Промени си името, момчето, ево. Добре, дошли в затвора. Така е. След хората, които отрепах, безмислените мисии и хората, които отрепах и другите, реших да се предам. Просто няма смисъл от това нещо. Това беше играта. Това е края. Сега 20 години ще вися тук. Понеже се оказа, че съм всъщност с шизофрения и аз се мисля за Батман, като се опитвам да спра престъпниците, обаче в същото време съм и много дълбок психопат и социопат и трепа всичко около мен, унищожавам сгради, хора, животи, крада коли и така нататък и не мога да си отнема погледа от менюто на телефона. Да, лягам си и сега ще дойде сигурно затворника, който живее с мен в килията. Ще се позабавляваме с него малко, само се надявам да си е донесъл вазелин, понеже аз съм нов. И така, след 20 години ще се видим за Watch Dogs, втора част. Благодаря ви, че гледахте. Хубаво. Надарен. Значи това може да свири на пиано, той има скрита камера. Той има скрита камера. Факт, всички имат камера в телефона и аз какво да ви направя. Моля си отворя профайлера. Или той е отворен, както и да е. За малко да хвана другата камера. Нека да обиколим затвора с едната камера, поне на този пазач да му видим пътя, да видим с кои други пазачи ще се засече. Кой има да гледаме? Аудиолог някакъв. Това тук го хакваме. Защото ни даре, иначе как. Тук ще ги довършваме. Безмислена камера. Не бе, момче, обратно, моля ти се. Изпуснах момента. Най-мразен. Така. Значи. Там има камера. Трябва да хване тоя, да. И естествено никой не забелязва, че аз съм си отворил вратата. You might want to keep it down. You'll end up with a free trip to solitary. I can't get you out. I'm gonna find the inmate schedule. I'll be in touch. Не обръщай внимание, аз просто бягам. Нали, затворниците са тихички такива, няма проблеми.
Хубаво, черпляци. Надолу. Jordy, I found the schedule. Where's the exercise yard? Up top. Така. И трябва да стигна до там. Хубаво. Ей, всяко правим. Blows, man. This totally blows. Мръдни бе. Така. Ма не чак толкова де. Аре, момче. Не мога да го отключа това от тук ли е? Тега работа. Ако трябва да го прата? Значи трябва как на другия просто. Той трябва да хакнем. Хакнем това. Хакнем това. Хакнем това. Най-безмисленото нещо на тази планета. Така. If I remember right, this guy had his own Picasso ink all over his face. Ugly as shit. Makes him an easy mark. He's up here somewhere. Hello. Ето. Now, how to get you off the roof. Our prisoner transfer was a bust. Where are you guys? So your plan B. What about my What do lawyer? you need us to do? Whatever it takes to Where get we this guy going? talking. Answer me. You got it. Show me the paperwork. Where's my Ага, lawyer? значи нашите ще го бият, да си признае, да разбере, да чуе. I ain't going with the bunch of crooked fuck up. Бой! От Better трепка reach him долу. fast before we kill him. Че те искат да го убият, уния не искат да го Guy's just a good убият. guy. Fuck, basement. They're in the basement. Фейл. Реших, че просто мога да мина, обаче това асансьор отне повече време, докато вратите се отворят и се затворят. Не. Не бе, бягай бе, това не ми трябваше ти момче. Не бе, защо ми хакваш тоя бе? Колко пъти да ти кажа бе? Значи като съм така, от странично гледане, мога да го хакна. Не тоя бе, пак 10 път. Защо си затъгал? Какво си ми се прикрил? Така. Сега чакаме, дойде асансьора. Какво склонят? Нали се зарежда триъгълничето, докато ме види, бе? Лошо животно. Моля, влезна го отрепа. Не мога влезна го отрепа. Добре, ще не мога влезна го отрепа. Без това съм падищия, в затвора съм. Ко толкова, ако влезна, има резна главичката.
Така, претичахме набързо. Seems like there's quite the little crooked operation being run out of this joint. Look at you bringing justice back to the prison system. Floor's empty. Door's wide open. No silent alarms have gone off. Watch your back. What's a couple of bottom feeders doing in Stadium? Doing a deal without cutting us in? Think we don't have friends in high places? They expect a cut too. No! I told you already. It Okay. wasn't a big deal. You got called, man. Double Fuck check. that, prick. Stop lying. We warned you before. Think we won't leave you for dead too? Момчета, трябват ми оръжия. Tell you what I know. I swear. Please, man, I swear. Така, мерси. What happened to him? Where's he now? Даде ми някаква помпа. И това е. Еми, хубаво. Значи да ходим да отрепяме охраната на Пандиза, понеже трябва. Shots fired! Hey! You're open! Down! Come on! Get yourself up! Bring a line of fire! Call an ambulance! Down! Move in on the side! Go! Look out! Shots fired! Officers, you're in trouble here! Прасета! Прасета, на мазета. Класика в жанра. Аре бе, изкочи бе! Изкочи бе, излезе бе! Само. Ох, мама! Ела, ела, ела! Ела, мама, ела бе! Оле, още си мисли, че съм там. Избих всичките, всичките. Много яко, защото те където останат сами много се паникьосват такива и не знаят какво да правят. Деволата! Бягай бе, бягай бе, бягай бе, бягай бе. Колко е дебел тоя бе! Прашчо, прашчо! Значи... Ох! Ей, убих ви слот! Частите ви, тук ще ме довършат нормалните хора. Да. Вземем дебелата пушка, как иначе. И някакви патлачета, тактични. Нашия го прибиха, заключиха го в стая. Relax. You're inside. How'd you get inside, man? You know, Ами аз мога. it was pretty simple. These high-tech security prisons, they make it quite easy, really. Have we met? What? Have we met? No. No, I never seen you, man. Yeah, I didn't think so. So you're in here for 60 days. In good behavior, you're out in 30. 60 дена ще виси там нашето момче. What does that say? Какво пише тук, а? Какво пише тук? 60 years? Ха, 60 години. Зими! What are you doing, man? I'm just showing you an alternate future. You know, in case you get the urge to share your stories or make a deal with the cops.
We're clear, right? 60 години. Е, така се заплашва човек. Няма нужда да го трепеш семейството, малко е в пандиза. Ти май забрави кой съм, нали? Не мога да свидетелстваш. Такова, виж тук присъдата става 5 дена. Ако не е 60 години. Fantastic. I'm guessing you're eager to get out of there? There's a care package on its way for you. Where? Don't worry, you'll see it. Нямаме търпение да излезем от това. Добро преживяване в затвора. Така, няма проблеми. Излезнахме по-цялостен човек. Осъзнах грешките си и повече няма да правя глупости. Обещавам, ще си намеря нормална работа, няма хаквам. И така, сигурно ще ходя стана нещо, продам кафе, сандвич, не гледам. Мога бъркам бетон! Научих се в Wolfenstein как се бърка бетон, мога бъркам бетон. Добре бе, защо? Ме погват куките пак. Това откъде се отключва? На майка си... Тук нещо има ли да хакна, бе? Ето го... Вярвам ви, че ще ме застреляте. Вярвам ви, момчета. Не съм да съм казал, че не ви вярвам, обаче... Аз мисля да изчезвам. Банди, куки, всички ме гонят. Такъв, аз направил съм златен. Най-лесно състезание в живота ми. Избягване, де. Ево. Damien bragged about a second hacker. Someone else inside the Merlot. Need to find out what Damien knows. Трябва да разбереме Деймиан какво знае общо взето, защото трябва да намерим хората, които са атакували. Experience и точки и някакви други неща ни даде. Aiden, we had a very unpleasant meeting. Well, I didn't kill you. We used to get along. I taught you so much. Look at you, big-time hacker now. Is that you in the news? The vigilante? You mentioned a second hacker at the Merlot job. But we already knew there was another hacker. You found something new. Ah, intriguing, isn't it? Come, let's meet and I'll explain. Tell me. Then I'll consider meeting. Oh no. My information, my rules. Besides, we need to make up for last time. I'm very excited, Aiden. Come soon. Хубаво, значи трябва да ходим се срещнем с господин Деймиан. Миналия път срещата не мина толкова добре, макар че ни подсказа за втори хакер, който е имало и такова. Трябва да ходим се видим с него, след като успяхме да се отървем от затвора. Но това ще е следващия път, тъй като... Port authorities have confiscated a shipping container loaded with military-grade weapons worth millions of dollars. The shipment came from Central Europe. Just how it got into the country isn't clear. Police say this is part of a larger sting operation, but wouldn't elaborate. Защо всеки път тая игра им чувство, че ме мрази? Аз я мразя, имам чувство, че чувствата са взаимни, понеже всеки път като тръгна да говоря, и то почва да ми говори. Срещаме се. Както казах, следващия път ще се срещнем с господин Деймиан. Тъй като това е всичко за днес и за сега. Имам да помисля на това, което преживях в затвора и дали ще се занимавам още с хакерстване и си остава полицията да се свърши работата да намери убийците на племенницата. Няма проблем. Такова. Надявам се, че видеото... Хубава кола. Ела тука, бе. Ела тука, бе. Ела тука, бе. Ей! Ела, бе.
State your emergency, please. Police? Някой се обажда на куките. You gotta get out of here. Someone's gonna die. Squad, we got a green light on CTOS search. Чезвай, бе. Suspect now. От GTI тройката още дърветата с... Тръгнах да бягам с най-бавното нещо на планетата. Трябва да приключи видеото и си харесах, кога куките ме подгониха. Както и да е. Както казах, това е всичко за днес. Ще се видим следващия път, когато ще се срещнем с господин Демиан. Естествено, надявам се, че видеото ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да го лайкнете, го шернете и да се сабскрайбнете за канала. Ще се видим следващия път. Довиждане! Бягай, бе! Бягай, бе! Бягай, бе! Само хора по пътя.